Супер! Как са нещата? Супер, супер, работи, сега съм дошъл. Я да ви... Днеска да поизчистя малко. Ами, вече тук беше всичкото обрасло. Сега всичко съм изчистил, направо перфектно. Тук цветенцата съм запазил. Тревата тук са гранинката. Как е? Ми честно ти кажа, я гледай, вчера я косих и гледай пак, излиза горе в горния двор, погледам, пак е излязла. През два дена. През два дена се косих направо на двор. Това е млад фервер, няма мърдане. Не е лесно изобщо. Ето тук е това го очистих днес сутринта и сега съм почнал на тук е така насам и целите почки трябва да се изчистят. Чак до кокошарника е там горе. А кокошките кога да ги очакваме? Кокошките първо да им оправим тук, да сложим оградата, да заградим да е както трябва. Разбрах аз днеска, че ще правиш оградата. Еми днеска, да. Всичко. Да, да, до тя сега в колата сега трябва само да я сваля, да разтоваря, че съм назел и някои инструменти. А там? И горе, значи, тук вече, тук окосихме още вчера, нали, сега ти кам гледа каква трева излязва. Заградата тук, където трябва да се гъта, вече е почнала да се сваля, тук гледай трактора, тук с ремаркето. Сваля се покрива сега, керамидите се свалят. А кокошките? Откъде ще ги купуваш? Ми не знам, аз също не съм го измислил. Има ли откъде да ги купиш? Ми трябва да се поразпита. Ще мина, ще пообиколя, ще видя. Старите хора радват ли ти се? Радват се, радват се, как те допреди малко бяха тук. Дават ли съвети? По-прем. Ми дават между другото там за едни малини, дед ги бях съсъдил, не съм ги натурил, те ми казаха. Не си не ги бях натурил, само ги посъдих. Гледам, там има една баба, ще слушаш. Ще се слушам, ще слушам. Ето тук виж, се опитахме с плуга, с трактора. С малкият трак да време, обаче виж колко е суха земята, той не може да се забие. Ринки, не беше ли ракия на време? Ракия, но той е легна да почива. А, малко почивчица. Той трябва да полегне да почине, пък аз трябва материал. Здравейте. Трябва да се работи. Трябва, няма как. Тук да наблюдавате нашето момче и да му помагате с съвети. Ние го наблюдаваме каквото можем, че му даваме съвети. Ние сме по, нали... Опита си казва думата. Пък и той ще помага с по-трябва. Ще помага с по-трябва. Ще помага. Да сме живи и здрави само. А къде си сложил тракторчето? Има ли къде да го прибереш? Я да видим. Как? Чудна си гараж с тракторчето. С фреза, косачка и с пик. Ей, супер. Добре. Янмар. Янмар. 18-та. Идеално за това стопанство. Да, добре. И в долната част, там през пътя, mm-hmm. е другата площ, където са 4 декара, където там е сигурно... Там какво ще ги правиш? Ми още не сме го измислил, не съм го измислил, обаче трябва първо да се изчисти, защото той е поне 5 пъти по-обрасъл от това. А не те ли е страх тук, че ще открадна трактора, нещо, местното население, повечето хора се страхуват от тия неща? Ми честно ти кажа, в принцип, съм си помислял, обаче е решително това, че повечето хора го познават. Сега трябва да доля малко водичка, понеже светна лампата, че няма. Достатъчно. Прави втори опит с уранец. Сега отиваме да питаме тракториста, който е горе в двора, да го питаме дали правилно сме закачили плуга и да видим дали ще успеем втори опит да направим, за да изорем земята. Така като го погледнеш, тя е етата. Наляво падна. Наляво? Да. А той е на десна падна.
Значи за той онъж бутилка малко трябва да се надигне предницата, да речем. Да, ще го запаля. Ще го запаля го. А това? За да, е? Добре. Мисля, защото това се завива и развива. Да, да, тото и ще му даде времето на него. А у него сега е лекичко тук. Надигни го и лекичко ще му дадеш наклон. Добре, сега първата бръзда, като я направихме така, втората откъде трябва да почне? От тази страна или от тази? Може и от тата. Става въпроса регулировката за тия бръзди две. Една, две или три обиколки. Като направиш и мога вече си го донагласиш като трябва, без да го закачиш. Значи сега го обръщам, слагам го от понеже малко е дълбочко, то е сухо, тук може с една дупка да му надигнем. Да му спуснем надолу той колелице. Да. Нали разбираш? Да, ама да, нека да направим бръздата най-ръзда. Като влее в унос бръзда, колелото ще стъпи на трактора вътре. Ама чаш, няма ли да пречиш този трактор? Ние поседахме малко да хапнем, да починем. Работете само бавно и спокойно. Той мога да ви кажа. От опит. Днеска извикваме за помощ големия трактор, понеже земята не е обработвана от 8 години и е преклено трудно да се изправя. Въпреки големите буци, които правя, вижте какви големи буци се получават, в резата на Ян Мара няма абсолютно никакъв проблем с буци. Просто минава през зона и направя на трактор. Днеска до вечерта за целия горен двор трябва да минат с клуб и се справи към нас. Накрая след обработването с пух и след три пъти минаването с фреза, накрая вече горният двор придоби по-такъв вече вид. Даже е готов директно за да се едно. Почва от както виждате, ето колко е меко просто. Ето, уникално просто. Но проблема беше, че не е обработено толкова много време и много работа беше. Цял ден работа просто. С пух един път и три пъти с фреза. И сега остана само просто да се изчисти от треволяк. Останало отгоре някакви корени, които има. И вече тази седмица трябва да заседим. Направена плана, само трябва да се разчертава кое къде ще бъде. И това е.